да спреш ти, Бистрица, дето иде на пролет яростна и разрушава ледовете си, на мостовите подпорите излиза от коритото си и завлича мътна, пакостна къщите и градините и добитъкът на хората в родния ми град. Можеш ли да спреш ти виното, щом веднъж е закипяло то в бъчвите огромни, взидани с влага лъгаща, на които с букви кирилски пише черното и бялото в избите студени, камени, завещани от дедите ни в родния ми град? Как ще спреш ти мене, вълната, скитницата, непокорната, родната сестра на вятъра, на водата и на виното, за която е примамица непостижното и просторното, дето сънува пътища, недостигнати и неминати? Мене, как ще спреш?